И така, Светът за македонските българи, нова книга на колегата Димитър Димитров, дългогодишен журналист в BBC Радио. Книгата ще бъде представена идната седмица, нали така? Да, другата седмица ще бъде представена в сряда от 17.30 до 19.30 в Американския център на Столична библиотека, площад Славейков 4. И е много подходящо, че ще бъде там, защото книгата показва какво света, световни автори са писали и публикували, всичко е сканирано. Има и една глава в книгата, която е Американци в Македония. Така че не случайно това място беше избрано да се представи. Двама американци, Сониксън и Халдън Смит, които участват с български чети. Ето, мога само... преди малко говорихте с Петър Колев за македонските българи. Тук в всички публикации се говори непрекъснато за македонските българи, като оригиналните сканирани текстове на английски, френски, италиански също са вложени в книгата. И ето какво пише Халдън Смит, първото изречение. Съвсем настрана от влиянието и върху съвременната история, борбата на македонските българи за свобода беше интересна според мен и така нататък. Всички говорят за македонските българи. Добре, вие в тази книга представяте документи на различни езици. Да, това са публикации, че това за разлика от други мои книги, които са на база на документи на Foreign Office, това, което се казва обществено достъпни, public domain, най-известните списания, като Illustrated London News английското, Illustrated Zeitung германското и Illustrazione Italiana, и то от времето, когато се развиват събитията. Ето, например, ще ме попитахте, книгата е много удобна за ползване и от хора, които нямат много време за четене. Има на корицата това, което го наричам Executive Summary, резюме. Тъй като до година става 120 години от Илинденското въстание, една от идеите беше да има много информация за Илинденско-Преображенското въстание. Има специална глава, най-голямата в книгата. И какво пише в 903-та Национал Илюстре, това е белгийско списание, защо в Брюксел. Македония иска да отхвърли османското иго. Днешните македонци са от множество различни народности. Сред тях има гърци, турци, румънци, албанци, българи, сърби. Най-вече българи. Именно те са сегашното, и те сегашното движение представляват най-големия елемент. След това имаме английското списание Свия, пак 903 година по време на въстанието. Македонското въстание е така дълго подготвяно от агитаторите, най-после е в пълен разгар. Само българите от областта са въстанали. Гърците са пасивни, а албанците активни на страната на турците. Или пък Илюстрационна Италиана, пак по време на въстанието. Битолският валиец се превърна в център на въстанническото движение. И там сега са съсредоточени повечето от българските чети, които обикаляха по планините между Островското езеро и Шар планина. Виждате, че няма, изобщо аз не виждам смисъл историческа комисия да обсъжда дали са между две страни, дали са били македонски българи или нещо друго. Всичко е документирано и тази книга би могла да се предостави както на евродепутати или дори на господин Макрон, който прояви интерес по въпроса. И има неща, които са писани от френски автори за българите в Македония, които могат много добре да илюстрират. Ето тук имаме Voyage Illustré, френско списание с илюстрации от френски автор Жорж Моне. Какво пише той? Прочутия български комитет, вътрешната организация, която нашумя толкова много преди две години, съществува все още. И по-надолу. Амбициите на Гърция не биха допуснали да се примири с съдмощие на българите в Македония. Друг френски автор, пак с име излиза. Това е Люблян в друго списание, журнал De Voyage. Какво пише той? Всичко това е сканирано, както виждате, има илюстрация в... Да, можете на камерата да го покажете. От Скопио използват описание на производството на динамитни бомби от българските въстаници, но има екзекуция в Скопие на Богдан Георгиев, войвода на българска чета. И любопитно е какво пише в последното изречение автора Люблян. Хората, които присъствали, извикали въпреки турските сили,
При обесването ние ще отмъстим за теб, Георгиев. И добави автора, дано небето ни пощади и в близко бъдеще георгиевци да не се окажат множество по българските земи. Това е в Скопи. Значи това се е смятало в Америка, в Европа се смятат като земи, населени с българско население. И имам също много интересен документ от шведски автор, който е Алфред Йенсен. Може да си го чували. Това е лингвист, преводач на славянска литература, който всъщност си предлага Пенчо Славейков за Нобелова награда. И той пише, македонските българи са най-трудолюбивия, най-интересния елемент в Македония. И дори говори, че статистиките, които съществуват, не са съвсем верни, защото онези българи, които принадлежат към не към екзархията, а към патриаршията, много често ги водят като гърци или сърби. Така че те са дори повече от това, което е било преброявано и добавя, че всъщност тези българи говорят западно-български диалект. Просто доказателствата са абсолютно ясни и тъй като говорихте преди малко и за Република Северна Македония, ми мисля, че това, което и господин Колев спомена, е много добре, за да се запознае с историята. Една такава книга с документите да се предостави на училища, университети, да прочитат истината. Не от български източници, от западни източници. Да, това е всъщност уникален труд. Аз не знам колко време ви отне да го направите. Както виждате, има и английски роман, посветен на македонските въстаници. Задръжте да видим. Точно така. В който главния герой е войводата Чакаларов. Виждате до каква степен борбата на македонските българи е била позната. За света. За чуждите журналисти, които са писали, за чуждите автори. Да, и с кореспонденти в американско списание, Harper пише дълги. И както казвам, книгата може да се ползва от хора, които дори нямат много време, с и математичен индекс, който, ако прочетем, и той е на английски и на български. И първото е българско население на Македония. И съм написал 22 страница на английски, по-надолу, 153 на френски, и отваряш, прочиташ. Има след това... Ще изпратите български... ли в евроинституциите тази книга? Български комити въстаници или гърци срещу българи в Македония. Наистина, да. Ще... Както ме похвалихте, благодаря, че безен труд, но ще е жалко, че ако не достигне до евродепутати, до други... Да, точно това питах. Ще изпратите ли до европейските институции? Аз очаквам съдействие на българската държава в това отношение, защото добре. Аз не мога всичко да направя, нали така? Да, разбира се. А то не е, може би, и ваша работа това. Вие сте направили достатъчно, мисля, дано да ви чуят. Както виждате, дори увод има. Увод има също на английски. Всичко е, и съдържанието го има и на английски. Чудесно е зачетена и на чуждестранна публика. Абсолютно, да. Много ви благодаря, колегата Димитър Димитров, дългогодишен журналист в радио BBC и автор на поредица от книги. Представихме Светът за македонските българи, чиято официална премиера е в сряда.